Испанската икономика последните години расте сигурно най-бързо от всички големи икономики в Европа. И хората как го правят? Внасят си много работници от Латинска Америка, което за тях е супер лесно, защото те малко или много езика им е същия, културата е подобна. Тъй чисто генетично хората от Латинска Америка имат голям отпечатък от испанците. Имат ръст освен на обичайно заподозрения туризъм, на експорта на индустрии, като автомобилна, аграрни услуги и други. И също много голям стимул бил, колкото и да ни повярват, където в България много хора биха го хейтили, е, защото имат много ефтина зелена енергия. Хората, нищо че имаха краш, нали, зато и сега искат да имат атомно за стабилизиране, просто големите количества на солари, на вятъри, то им прави тока ефтин. И тока като е ефтин, на индустрията ефтино произвежда и им расте икономиката. Единственият им проблем е, че като внасят иммигранти и цените на имотите растат, което се